българските граждани, са убедени първо, че се краде, съдейки по себе си и приятелските си кръгове. Отношението на кражба е на много нива в българското общество. Корупцията започва от най-низките нива и българин, когато е корумпиран, говоря за всички българи, естествено, но казвам, има масовост, която всеки, който е честен на сърце, ще го види. От автомонтьора до оня, който ти работи ремонт да ти направи, да крадне нещо от материала, от нещо си. Това соца го възпита най-вече, социализма, където държавната собственост беше обща и това, както който е бил казарм, знае, там се казваше няма лични вещи. Всичко е общо, кой каквото свари. Това е едно зло възпитание, което очевидно се и мултиплицира след това поколенията. Както в всичките соцкланове, така и в от соца просто хората си предадоха и на децата такова едно мислене, което е, това не се промени, за съжаление, българската среда. Разбирането, че едва ли не, нали, това е нормално, защото те са сигурни, че се краде, защото и те да са на власт, биха крали. Повечето българи биха ли останали на принципи? Това ще кажа, не. Защото по принцип в живота им не е навлязло нещо, което е по-виш идеал и по-висше ниво на богатеене. Тоест богатството за тях е сега, на момента, това е нещо да фанат или пива, нещо аванта, нещо да дойде. Не е нещо, което да изработят, нещо, което да са положили труд и да ползват блага, които не се измерват количествено в тяхното благословение. Просто така са научени хората. От поколения, когато беше отнета предприемчивостта на българите да създават собствения си живот и трябваше да слушкат и да има една истина, да има един салам, да има един начин, да бъдат нещата простички. И едни дънки. Да, тогава това възпита цели поколения, но в един момент вече това не може да бъде достатъчно, защото наистина се очакват нови проекти. Има нужда от нови проекти. И всички го осъзнават, обаче, кои се възползват и предлагат нови проекти? Нали, старите муцуни, които всъщност ги виждаме, че много проекти, обаче те са като един проект. От старите гнезда да се възстановят някакви нови идеи, нови опаковки стана в началото, нали, търговски продукт. Обаче със старото съдържание, това между другото, всички го знаят, нали, че от време на време трябва да се промени опаковката, за да се държи интереса на хората. Няма значение, никакво значение съдържанието. Те свикват с него, нали, но искат да се радва окото им. Искат така да има нещо ново, така да е шаренко, да е така, но съдържанието даже може да стане по-зле, защото вкуса се възпитава. В този смисъл това е големия грях на политиците, които, за съжаление, са в едно кутило и те си се захранват един друг с тази с корупционната среда, защото наистина не е въпроса за принципи, а въпроса е за кокала, за съжаление. И голямото раздразнение е, че понеже ГЕРБ не им дава част от кокала и те трябва да си го вземат изцяло. В този смисъл идеята е, че за мен е политиката, защото много хора си мислят и си казват, добре, какъв е интереса на човек да ходи да управя държавата, ако няма килипир. Всъщност това в много хора е залегнало като даже някаква нормалност. Че трябва да имаш интерес, за да застанеш на власт. И даже в един момент се казва, да, ГЕРБ, въпреки че крадат, все пак нещо направиха. Нали, това е някакъв вид алибито, но то пак показва една корупция, едно в ДНК-то на мисленето ни, нещо, което ние сме приели за нормално. Това е, тоест, това нормално ли е? Да видим сега хората, които са действително биха застанали за това. И за мен е първото нещо, което разграничава всъщност този, който търси само кариера и търси само признанието на масите и последованието, и този, който действително застава с себе си, не само със своето, със себе си, зад определени каузи, това е способността му да пожертва. Сега пак се връщам така малко в историята. Интересното е, след Втората световна война Германия
Също така и Япония по друг начин, друг път, но в същата посока. Техните управници казват съвсем откровено пред народа. Значи първото, второто поколение, вие ще трябва да се жертвате, за да може след вас, за да възстановиме това, което се случило след войната и като общество, като социум, като икономика, за да може следващите поколения да стъпят на това. И на някакво ниво това се случва. За мен е големия проблем, това, което неолибералната идея удря съвременният човек, е това да иска да вземе максимум от живота, а след него вече какво ще бъде поколенията, това е на втори план. След мен потоп. Има един, след мен потоп. Да, има един извечен закон, който човек всъщност, когато жертва, т.е. всяка се посява в бъдещето и тогава реално това, което е, това, което е правил, то вече има един плод, който е след като той премине. И нямам предвид, може не да премине човека да почине, това се вижда хора, които силата им преминава, вече може да са в напреднала възраст, но виждат плодовете на това, което са правили в младостта си. И това е нещо, което като нагласа го няма, или го няма в голяма част от хората, което според мен е, за това си струва да се бори човек и това да първо да изгради в себе си като отношение въобще към живота и позиция в обществото, а оттам нататък да може наистина да възпитава и да бъде пример за тия, които биха това обикнали, биха го последвали, биха се вложили в нещо. Аз мога да призова всички, които са останали до сега да ни чуят. Бъдете активни, се включете в... Бъдете наистина така лидери на собствения си живот, като бъдете активни, включете се в движението, което разпознавате като близко на това, което считате има вътрешно в вас като потребност. Много е важно човек да вземе решение първо лично за себе си, защото той е господар на собствения си живот и на собствените си избори. Обаче, ако иска да има някаква промяна в социалния свят, той трябва да се сдружава. Не може да бъде сам. Той може да бъде сам наблюдател, дори пак въпросът е какво вижда някой друг ще му го каже, но въпросът е да се сдружи, за да може да изгради наистина тая среда и това, което каза Петър, търсене на истината. Тя е заложена във всеки един от нас. Да, преди да станем просто избиратели политически, ние трябва да бъдем участници в определени, т.е. инициативи граждански, да видим от кое семейство сме, от коя общност сме, за да след това да разберем кои интереси всъщност има тази общност и след това кой да ни представлява. Т.е. това е много правилно. Подхода просто на едни гласоподаватели, които гледат на някакъв политически продукт и избират и викат тя да ви зададе кое е по-добре. Така, нали, като късане на едно цвече, листенцата му, кой ме обича, кой не ме обича, кой... Нали, това са глупости. Човек трябва да е първо активен, преди това бил в обществени проекти, в граждански издружавания и тогава, разпознавайки себе си, като част от едни общи интереси, да види кой ги представлява ти интереси. Това е бъдеще. Да, всички българи трябва да се научат да се сдружават.